И след отново съм на ниви, ставам една игречка, която е доста старичка, но ако не се лъжа между... Ако не се лъжа 2-2, 2-3 някаква година е направена Spider-Man 2, да ги е миграт. Тук ще видите, че има World Series Game, да, малко съм цъкал, само да видя дали тръгва. Почува се тръгва. Добре, на Windows 11. Почнем нова игра и нека се забавляваме. Прията си ми играта ма преди много, много, много време. Така Спайдър, т.е. Питър Паркър и Хари Осборн ще играт Доктор Октопус. За, да, мощността на слънцето е вече наше. Но нещо ще се обърка и да, ще видите. Ако сте гледали филма, да, горе-долу така. Той мисля, че беше жената на доктора. И не се знае какво стана, сега тук ще имаме нещо като туториал. Виждате графиката, не се знае какво има. Тогава се беше класика, играта, ако не се беше, ако не се беше, беше на Activision, те главно правят такива схеми. И град, който би трябвало да е бъкан с хора, виждате. Нали? Няма. Е, как е момичето? Е, горе-долу, да. Сега трябва да се хващаме на тези и да свингваме. Единствено, като имаме надпис на мерника ни, тогава можем да използваме самата паяжина. Това беше скок с десния бутон. Защо Activision го пее с десния бутон? Мога да разбера. Сега тук ще видим по стената. Ако не се върши, да беше със списът ви. Да можем да се прецелим. Айде де. Единствената игра, която... Единствените Spider-Man, които се пътват е тази и една, за която е за DOS. Макар, че има доста Spider-Man игри. DOS е тази класиката. Не успях? Не успях, да. Пу-пу! Сега събивам също бандит.
въжим. И да го атакуваме. Да, както видите, получаваме някакви точки. Имаме разни боси, мисля, че Носорога беше единия. Една пантера, мисля, че имаше. Мистери, както видяхте, Доктор Ок беше, ще бъде последния. А имаме доста врагове, не само един. Атаките са някакви прости. Тук виждате, имаме аптечки, т.е. животчета. Няма там бе, брат, няма там бе. Оф, тук къде било? Съвсем някакви прости тук контроли. Нищо особено. А, то тук е било бе, брат. Омага. Тихо, че ма чакат. Да, на определените тези места може да се хващам само. Така, ако не се лъжа, май ще да освободят Рино. И той ще ни бъде първият бос. Има разни птички. Играта няма трудности. Да, само една трудност. Така, след тези тук да спасим. И някакси се изпредяват, брат. Така се взема аптечки. Опа! Някой му обстрелва ли бе, брат? А тук е маняк. Така се качи горе тук. Как... Няма откос. Няма врата. Без позорица си минал. Поставят ли? Ох, какъв му шибнах. После трябва да дам такова с стракити. Ето Урино. Май той трябваше да се блъска някъде. Аха, къде за Шимитин? Тогава аз да го отидам, добре. Тук ще показва. Уу. Мислам, той съм атаки тебе, брат. Просто, нали?
Сема с електрошоката ще да го бим, да ти избягаха. Как ти да? Да. Знам бе, брат. Смазам от бой. Шпайдермен. Пет смути са бос битките. Не ми още малко му трябва и сме готови. Опа! Леко бе, брат. Набих ти го. И доктор Октопус го взима. Аз обаче искам да си взема и живота тук. Много малко пълнят тези животчета. И не мога да се хваща сами, където си искам. Няма класа, бе. Чакай, насам ли? Къде бяхме? А, тук има жълт. Насам, а? Окей. Аха, да, добре. Трябва някакси да разберем как да надкоим огъня. Готово. Адреналин имаме даже. Да, нещо като по-силни атаки. Не, минахме мисълта. Ево. А? Нищо става там. Напълно въщата си в детството ми, защото аз като дете съм играл. Дете е около 14 годишни някъде. Може би. Добре. Ето е Леля Мелибиш. Да. В този част на Spider-Man той за известно време там си губи силите. Ето го доктор вече лош.
Защото самото устройство с пипалата го контролира. Зато и ти. Аха. Я съм нищо с тебе вътре. Как сте, момичета? Добре сте. Добре, значи тази тук ме накосим, за да ни благодарят. Няма ти проблем. Искам да се убедя от как ходят. Как гледам, няма нищо тук. Ами тук. Естествено. Шпайдърмен. Тук не трябва карта. Айде, вече не си фактор. Писате с неща, бе. Припълвам някакви точки. Даже имаме време да ги събираме. Ето. Не знам за какво ставаш. Дома майци. Първо трябва да ги набим. Зип. Мисля, че вече може да бием всеки. Мога да дойда тук? Не, не мога. Имам и стена. Добре. Да искам да видим го е какво има. Не, това ще бъде нищо. Да. Съпя уиски.
На която не си не сме да пиваме. Ето, вече може да отворим приватилът. Тейк Спайдермен, Шпайдермен. Да, не, мисля, че ще може да идем долу. Само че да искам да... Опа, маняк! Коса тук е. Вече изчислихме сега. Всъщност не. Вече изчислихме на всяка. Добавим ми всичко.
Ими деца появяват като... чуло той. Като черти. Той мисля, че е интуицията ни. Обаче искам да се върна да го видя. Ето тук. Не знам защо, но... Да, ай се да отидем. Да, отивам там, ако не се лъжа. Ами ще ви. Не става. Вече не мога да спомня. Много е забавно как бягат. Help, Spider-Man! Ти ме. Слушай, бе. Жеком 5 минути.
Opa! Complete, dove? Ah, ótimo. Legal, tem todos. É, um mojo. Добре, нищо не мога да схвана. Натам трябва да ходим, обаче как? Може би ти. Не, не мога да летя, брат. Ако може да летиш, ще е много хубаво. Сам ли беше? Тук не е Мери Джейн. И все винаги нещо става, но все винаги нещо става.
Имаш нещо за мен, аз имам нещо за теб. Кой не да, ще. Да никъде очи много е отказ. Трябва да откроем надолу и да го ударим. Окей. Водичката ще се биваме.
Сега имам къде цъпят с ногицата. Бебе, как? Крита ми е. О, явно да. Nokia 3030. Ето. Хят болон съдавате. А? Жата ни се увеличи.
Как извиня, се появиха хората. Дето имаше едно меме в всеки филм за супергерой. Полицията се появява, обаче дали армията са най... безполезните в случая. Да включим мисията, напусна арената. Арената. Е, хубаво е. Моля, трябва да ми бяха. Да. Ага, добре. Не би с... Не би писна, бе, човек. Не би писна сърце. Това как се стои? Брат? Беше заложник или малко? Искаш нещо да направиш? Не ти фърлям пайджина в пъстата. Отскоро. Нещо като дърпам пищака, трябва да... Тенг, Спайдермен! Лакт. Тук нещо има. Едната с част. Тебе нещо като тази тапе. Котапе.
Може би най-дразнещата част в Досовския спаймен беше последната. Дето с гравитацията там. Но не присъщам. Защото буквално ти са къса пайжната, не мога да са пайж като хората. Между другото, тук малко ми наподобява Они. Нали се пък... на носа на дядко сейфовите, сейфпоинтовите. Има като статира нивото и на два пъти. Май бяха някакви бомби, да. Ко се грижа? Не, бе, брат. Не бе подам.
Откъде си? Ти ми пусна с гадо за брат. Значи долу. Да си. Да слезне. Какво стана бе, брат? Защо? Скочи ти. What the fuck? Събиш се чул. Аз не мога да вляза тук. Добре, както и ви. Оу. Един шот му забихме и умря. Да ми обстанете бомби. Чакай малко в мене. Ах.
Ето и къде. Още бомби. Нямаш проблем, ама някаква. Как може да преминаваш през тия маняк? Ти много нечестно. Момичета, искате да се позабавляваме малко тук. Бомбите ще почакат. А, ето къде е другата бомба. Няма как да минем тук. Въпрос. Айде, де. Още едно на съдето остана. Е, как ма хвана сега? Ти беше са маняк. Маняк ти беше са. Ух, добре. Да, масло не пущи. Сивка ще ми дадеш. Добре, показа някъде, че има нещо. Ама дъжки. А. Оу. Ми отваря, бе, какво чакаш? Меси. Специално покана и чакаш тук.
Само искам да видя нещо. Еми реално играта е на 2 часа игра. Не, даже няма и 2 часа. Сега искам да ги накресме. Да, то има стилото. Еми да, след тази част ще се бим защо не си. Даже може да бъдат. Няма да помня, братле, как няма да те помня? Между другото си напек сандвичи и нямам търпение да ги хапна, а обаче първо трябва да си изпия питието. Сега в тези неща трябва да се блъска. Смешно! Да. Опа. Мисля, че ти ще стане работа. Мога да това такова? Не, не мога да това такова. Ами айде де, кой чакаш? Ау! Не, там последното останало. Ето съм да... Какво му видиш? Ми въртле. Не беше с... въртле. То се преместихме. Лоджик. Ама, се приличката с цяда, не. Та да пеят нищо. Тя е играта, да, като Шрек 2. Ама Шрек 2 е някакси по-забавно. Кратки са. Бързо! Кой ще не снима с тя? Ще бъде замразен ли? Да.
Имахме и мисията. Да, вече сме в света на мистерия. Името е реално след мистерио. Играта приключва, така че направо ще оставим с играта. И ще бе вратним. При доста се чуих кота претока. Мисля в момента се чуих кота претока. Не, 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 не. Ако не се лъжа, е там етаж да ида. Самолета, видяхте ли го? Его самолета. О, ти би не те видях би, брат ли? Не, как ме удари сега? А, ти си виновника. А, ти си виновника. Ако пашем бой, мадафака. Да, много се чуих преди на къде трябва ходя. И в момента още се чуя на къде трябва ходя. Ама мисля, че някъде на там трябваше. Или там. Нямам никаква идея. Еми, добре, ще го мислям. Така, кой ще е по-логично? Да, на тези места, дето явно свети, явно там тази хуя. Уху! Да. Както и предположихме. У, здрасти. Между другото, ви гледахте ли този новия Spider-Man, дето миналото година, ако не се сложи. Дето са няколко Spider-Man в... На дето са бим и тримата Spider-Man, дето са бият също... Тоест, той мистери вече уж умрел, нали? Себе също доктор Опус. Също Грин Гоблин. Нали? Единствено този най ще справя мен, в момента играем с него. Той няма такива джаджи на китките си, с които да си препари жената.
4-5. Не. Защо? А, добре. Този хуй не умирал, ма... Кема върна сега. Къде ма върна, бе, маняк? Не, сериозно, къде ма върна сега? А. Добре, де. Идем. Мисля, че знам как. Как цел на земя. Тебе ще не го атакуваш. Ти ли беше? Паднах човек. Ай, защо? Виждам къде е последно. Не ма е. Тук са клима. Ето и ще ти кета. Добре. Надеюсь, на ходу. Ну,
Иначе като мах носа такова. Опа. Не беше объркано това заместието. Даже виждам какво тази да става тук. Обаче мисля, че не беше само по него. Мисля, че имаше още няколко свързани с него. Да. Раздай се. Може би на мстителото е поне такова. Най-дългото. Тухлама. Там е тази да. Ме, като не знам играта, т.е. да, като не като сме играли почти 15 години някъде, т.е. не, 2-2, не, при 20 години буквално съм играл тази игра. Мисля, че нещо тук трябва да... Прямо, нямам никаква идея. Може би аз съм тук не забил. Тогава. Опа! Ехо! Не се чували едно в едно. Още ли ме бе, братле? Не, че са много къти мина, ако е мина. Ето ще е мина, естествено. Ще съм се навил. Пък и не е толкова дълго, както казах. 2 часа. 2 часа игра. Буквално. Не знам, може би. То може да е последната част от наместие, може да не. Ама мисля, че наместието беше най-дълго. То хубаво, ама насам ли е или натам? Защото видях при малко още на такова. Може би не насам. Сега да гледам от горе, да видим какво ще става. Показваше, че нещо има. Скрит бандит. Добре. Ето. Ето къде трябва да отидем. Въпросът е как. Ясно как. Да, ето е пажината. Айде! Е, защо? Защо? Добре. Ето, ево. До това такова. Чакай. Малко така не може да ми кажеш малко по-долу. Ме изнасилиха тези. И защо пак патвах? Добре, добре. Трябва да намерим ти... Обаче... Ето как.
Да, это как сапы. Не могут сидеть на мясо полминуты, гадино. Эй. Какая-то хуйня моя комдеба. Опа. Зевс. Так я скандалею. На колесме, на колесме, на колесме. На датак. Да. Не, ну, туда мэйти. Красиво с собой. О, да. О, спяхме. Супер сме. Вече имахме този мега джумпа. Пица дома! Кой иска пица? Пица италиана. Пожен друго е като италианец. Не се жестовите там. Камъните падат. Падат от небето, камъните падат. Правят от небето. Имаше една такава песен. Т.е. то си я има. Добре. Та имаше една такава пустия. Стига бе, братле. С три такива неща трябва да се заимам сега. Малко не ви ли писва? Нали? Айде, малко бой. Ха-ха-ха. Ще му удариш ли? Мисля, че аз ударих. Къде на мръсна. Добре. Опа. Въпросът е... Аха, ясно. Оооо. Хубаво е, човек, защо падна? Защо? Ти му умен ли си или да? Как може да паднеш, же ти... Се далеч от мен, изводът. Е, там ще го сложа да не мога стрелеш. Той пък не че стана нещо, ме е там. Мисля, че ми дадеш камъни мистерио. Може малко по-напред да ги дадеш. А, е там. Идеалка е. Мисля... Е, майка ти. Е, там го служа. Не става ли? Не става, добре. Набава ти хвърчулото. Вижте как стои камъка върху кумина. Хе-хе. Успях. Да те предсакам. Изот мъсъм. Сега ще ми кажеш, че има тетура. Да, има трето. Боже милостиви, защо ме наказваш така в момента? Тук има живот, че нека го вземе. Въпрос е как да стигна до там сега? Мисля, че разбрахме въпроса. Да.
Я сам побыстрее от вас. Изудим нас. Жуп. А, добре. Значи въпросът е само да стим до там. Не до там, а до там. Минах ми глава. До да няма повече. Ама е съвсем ще има трето изпитание. Естествено. Даже сме в космоса вече. А между другото в досъската... Уу! Меси. Ааа! Бос файт. Между другото в досъската Спайдермен се справяме също Мистерио. С облеклята, Крис. Има даже такова с на Мистерио. А, ето това бе, братле. Нямаш проблем. Сваляме тук раз. Крис, бе. Циген такъв. Не мога да се хвана тук, бе, маняк. Защо не мога да се хвана? Как се очаква до там? Как се очаква да го доком до там? Да ги метна. А, ето е. Омага. Нещо хелп. Добре. Устроил му. Бим с Мистерио отново. От досъската забихме. И доста бързо го убихме. Даже ви бях показал хак. Как не... Нали... Тотален спитран. Добре. Ти си следващо. Окей. Мага, ти си следващото бе, бъде. Що не казваш? Що тяна там? Брат, ти с мен се баваш. Чакай се. Ух! Там ли отиде? Тичаме за здраве. Къде си бе? Ох, още един път трябва. Ще избяга бе, кавал. Смешник. Бегаш, а? Добре, разбрахме на където.
Вау. Да собой на месте статуите. Понеже нещо се замечтал. Къде си бе? Ама не бягай, бе. Малко не така не е честно да бягаш. Хубаво е, разбрах. Воу, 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 воу. Мляче. Йога! Сега в момента ще не мога да ядам. Ооо, братле! Какво се случи преди малко? Чакай малко, имаме някой. Оу. Живот нищо няма ли? А, има там живота, добре. Не! Първата ми смърт! Първата ми смърт! Смятай! Добре, поне сме тука. Много, много, много... Вижте как ми се такова промени курсора. Ох, както е.
Чакай, защо падна така? Какъв ти е проблема с Spider-Man? Защо падна там? За пореден път. Не. Добре. Ще го измисля. Опа. О, братле. Какво сме се закъсали? Ама той отзад ли са бе, брат? Не честно. Трябва ми живот. Трябва. Живот! Идвам да те взема. Базо. Нека ти е кавал. О, майдос. Брата ми смърт беше при този кавал. Разбирате ли? Седих в тъщаците. Гледай, защото са поима мишка тук се. Добре. Опа. Много мадафака си има тук. Не.
Гледай къде си върни живота. Къде се? Къде има стрежите? Още да ме брат. Хайде, прикажихме ги, добре. Остана се. Вак. Тай ги стараме добре. Вижте ги, аз съм под ти. Как ги взимаш с нищата от толкова висока велотлея? Не, ще не мога да възхвана и атаката на господина. Е, чакай малко бе, бъдете, защо? Аха, ясно. О, коли ми ли мяташ, брат? Добре. Остави ги стараме. Ще ми кажеш, че хората умрят.
Добавил съм да пи. Така, относно тук. Нека да включим с играта. Да. Опа! Чакай малко! Аз не ги бях видял. Чакай малко бе брат, как крести горе бе? Добре. Не знам кое е положението. Не ти избягайте затворници. Брат, не може ли просто да си живеете нормално живота? Защо занимате с глупости? Живете си нормално и готово. Що трябва да правите някакви престъпления? Искате по-бързо да ставате богати ли? Няма смисъл. Сложих тортичка по жени, наскоро имах и рожден ден. А тази изобщо не съм я пипал даже. То вече колко сте... Мисля, че сме 20 вече. Аз на 13 имах рожден ден. Ох! Ох, добре, добре. Бях на класна дума, да. Някъде на дума, май, ще мога да нещото. Искам да пина. Да, ясно ми, че ще изтая малко по-дълго 2 часа, но нищо. Даже ако не се умира и ако знаеш какво трябва да правиш, може за част от да видиш на сега. Между другото, демото беше малко по-различно. Опа! Брат, какви са тези с уни движения от тебе, бе? Опа! И то сгубих. Пица, някой иска ли пица? Дома. Мега италиано. Ето бе, ето какво има лодка.
всъщност ще убият този отгоре, защото ще ми създава проблеми. Ще ме стреля. Уу, братле! Що си толкова за агресивни маняци? Тук да сме приятели. Хе-хе-хе. Аз съм по-бърз от тебе, тапако. Аха, добре. Здрасти! Дай пари за пасти. Мислих играта да бъде на епизоди, ама викам, ай. Ще отидете там 2 часа за демина. Да, тук малко ще бъде трудно за хората да бъде. О, не, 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 не. Защо не казвате, че сте там, бе, братле? Аз ти да знам. Да вече има тук по някакъв птички. То е животчета. Не знам какво се изчупила. Добре, а птичка една. Абе, животчета ли? Не знам как да ви викам вече. Някой викат е чипи. Аз ви викам животчета, защото си живот. Бе, ти си някакъв кунг-фу майстор, бе, братняк. Ще каже братняк. Ей, печага! Нато е вода. Омага. И мнехме мисията, окей. Оки-доки. Да, спаси Мери Джин, но тя не е приятелката. Искаш пак ли да рискуваш? Е, не бях такъв с много откоса адреналин. What the fuck, братле?
Добре. Въпросът е сега на къде да ходим? Кажеш ми долу ли? Не, не е долу определено. Но ето и къде е било бе, брат? Някои дупки в покрива. Как се скача до тук ми е интересно на мен. И ти имаш някакви спайдър стили. Въпросът е сега как... Да отворим тука. Добре. Тук е нещо да видим. Вече сме 2 часа и 7 минути. Ево. Защо не мога нищо там да направя? Не бе, брат. Защо? Ага, ясно. Трябва да е нещо такова каменно. Иначе няма да се хваем. Аха, ясно. Разбрахте. Толкова ми показва там обаче, нали е някакси такова. Мина, добре. Ще мога ли да мина?
Да беше ми каза малко по-дълно ли какво? Все пак играта е старичка. Някак да ни извинено. Добре, ето има... Опа! Тук има нещо... Ей, те взимат пица! Обичате ли пица? Не знам вече колко пъти го питам, ама... Ви... Пичаги, как сте се завели тука? Как стоите така за зида да не знам, изпити на един, на един душек? Не знам. Разни хора, разни идеали, се казва и хората. Нали? Капа. Дови врати нямат. Как сте влезе, как... Къде ходи ти по нужда? Защо искате да... Защо искате да се... Зазидате толкова много? Чакай малко, как ми спиш цял там. Опа! Някои даже са били скрити, разбираш. Ето вече... Не си не ми хреса. Още скрито има! Омага! Да се видим да видим за останало. Да има скрити. Опа, не! Няма сега. Добре, човек иска да скочи два пъти. Ще не скочи два пъти. Защо? Кавал. Идиот. Нали, да помина зад ръката си, обаче се беше на място си. Много забавно игра. Оооо! Как скочи толкова за високо, бе, маняк? Ти си някакъв звяр. Как скочи? Направо ми скри шапката, маняк. Как го правите той ви, бе? Няма... Не знам как ще стане работа. О, ето те ще стане работа. А...
Чакай малко, остана се в момента. Аз съм някъде. What the fuck? Умрял съм. Бе, сега ще се оглеждаме много сериозно за... ето къде е било. Ай, че, значи обмяхме втори път. Тестам пред някакви шмикири. Как, нали? Брат, няма ти хреса, ако се бищаш на мен. И чакай малко. Тук ми показа някъде, че има нещо скрито. Да. Тето пайч си взехме този път. Че си не накресне сега. Аха, ясно, мусъл. Аз па съм поготвен. О, един я губихме. Ще ми кажеш, че пак умнях. Или? Те се избягаха просто. Ще изчакаш малко.
Две в бл... А, это... Хома, макнема. Добре. Да, за ничем, бля. Или погни. Я вече умрях. Вижте кой имало тук. Добре. Пак ли умрях, бе, брат? Добре.
Брат. Спрямо мене си не съм умник. Опитвам се да скоча. Опитвам се да скоча, разбирате ли? И накрая не става. Приключи ли вече? Да, превъзбех как е. Айде, виж ми го. Малко повече времето ни е отколко. Предполагах, ама... Мисля, че умирахме. Между другото, на PlayStation там играта е различно. Не е смисъл как е различна. И минахме играта. Надявам се да ви харесва играта, ако е така, дайте палец на нагоре, бъдете за мен и се видим в следващия клип. Който е не той, ако ще изтримче да бъде на Елден Ринг.
Чао. Добре.